На Мирутато Бич сме. Стефи влиза във водата. Вече е на 40 метра. Вече е поне на 60-70, ето де помага. Е, сега ще зума отново да се види. Его брега, къде се разбиват вълните, е там някъде навътре на 70 метра е стези. Там даже хората са си дошли с колите. Си ги паркирали на плажа. Но там вече е неохраняемо. И е го плажа. Спасител. Заре, какво се задава? Да, бе, супер топло. Топло ли? И навсякъде е само пясък. Чакай, лада... Няма едно камъче или една мида. Яко! Много е готино тук. Е, там ени си играят волейболче. Е, волейболистите, да? Ай, там срещу това е.